Уважаеми колега, днес ще се отправя в едно необикновено пътешествие. Пътешествие в дълбините на нашето съзнание. Седни удобно. Седни така, както мислиш, че ти е най-удобно. Може да се отпуснеш, може да не се отпускаш. Имаш правото да избереш тази поза, това положение на тялото, което е удобно точно на теб. Затвори очи и докато слушаш красивата и спокойна музика, визуализирай това, което чуваш. Представи си, че виждаш прекрасен изгрев. Море, луни и топъл вятър. Жълто-оранжево слънце оцветява небето с лъчите си. Върни се в лъчите на това слънце. Почувствай как тази прекрасна светлина прониква във всяка клетка на душата ти. Позволи на топлината да се разлее по цялото ти тяло. Дишай бавно, дълбоко и спокойно. Сега погледни в далечината. Какво виждаш? Какво се люшка в морето? Това лодка ли е? Представи си, че тя се приближава към теб. И как си я представиш? Сега просто седни в нея. Това е много устойчива лодка. И така полека, люшкайки се по вълните, се приближаваш към изгрева. А изгрева е безкрай. Попиваш цялото окръжаващо те пространство. Топлия въздух, прекрасното море, твърдото дърво на лодката. Погледни. Какво е това? Има е някакъв остров? Какъв е този остров? Сега виждаш само смътни очертания. И какво виждаш? Тръмни склонове или съвсем равна повърхност? Има ли дървета? Вълните те бутат по-близко и по-близко към брега. Какво ще видиш там? Ето, лодката стигна брега, пред теб е пясъчния плаж и почувствай колко е мек този пясък. Слез от лодката. Много внимателно слез от нея и с боси крака се разходи по нежния мек пясък. Погледни изгрева. Погледни целия остров. Забележи зеленината, дърветата. Само погледни колко са прекрасни. И толкова се радва да те видят птичките. И този прекрасен плаж толкова е хубав. Поразходи се по плажа. Полюбувай се на приеждащата вода. Сега тръгни надолу по плажа. Какво виждаш? Това люлка ли е? Странно е да видиш люлка тук, нали? Но щом тук има люлка, значи тук има някой. И кой е той? Обърни се. Виждаш ли тази мъничка фигурка, идваща към теб по плажа? Кое е това дете? Момиче ли е, момче ли е? Погледни го. Виж колко е щастливо това дете да те види. То бяга към те през перило ръце. То толкова дълго чака тази среща с теб. Наведи се и пригърни това дете.
чувствай колко силно то се притиска в теб и колко искрено се радва да те види. Колко години не сте се виждали? Погледни как ти се усмихва и е абсолютно щастливо. Погледни го нежно по главичката. Целуни го. Прегърни го силно. Погледни го за ръка и го заведи на място, където се чувстваш най-комфортно. Може да е люлката. Може да е зелен склон. Или просто се настани на мекия пясък. Ти реши. Този остров е твой. Ето, вече се разположихте. Седни удобно. Гледай се в него. Познали го? Да, това си ти. Дете живее в теб, твоето минало. Това е то, твоето вътрешно дете. Ти го познаваш откакто си се родил, но го забрави, без да искаш. Толкова отдавна те нямаше. Добре дошъл дома. Виж как това малко дете се радва да те види. То толкова отдавна те чака. Представи си колко дълго и съзнателно искаше да се видиш с него. Колко много всичко му отказваше. Но това дете е живо. То е щастливо и винаги ще се радва да те види. Винаги. Поговори си с него. Питай го как е живял без теб. Кое е хубаво, а кое не съвсем. Винаги е щастливо да те види, винаги. Поговори с това дете. Не забравяй да го прегръщаш. Ти толкова му липсваш. Докато всички малки деца също се страхува. Твоето вътрешно дете изпитва страх. Твоето вътрешно дете се нуждае от внимание и приемане, от грижа и подкрепа, която ти, от позицията си на възрастен, да осигуриш и на самия себе си. Той иска да бъде разпознато. Неговите, т.е. твоите нужди да бъдат дълбоко осъзнати. Да се слушаш и гледаш себе си и да си дадеш цялата грижа и признание, които можеш и заслужаваш. Отдели малко време за своята детска същност и го остави да говори, да се изрази напълно, без да съдиш и да бъдеш критичен. Задай му следните въпроси и напълно и без страх се вслушай в отговорите. От какво се страхува? Изпитвало ли обич? Може ли да си спомни случка? Към кого? Запомни какво ти казва то. Повтори си го, за да не го забравиш. Питай пак. От какво се страхува? Изпитвало ли обич? Може да си спомни случка? Кога? Към кого?
Запомни какво ти казва то. Повтори си го, за да не го забравиш. Благодари му за откровението. Успокой това дете. Кажи му, че ти обязателно пак ще се върнеш. Това беше първата среща, но ще има и други. Кажи му, че за нищо на света няма да го изоставиш. Поискай прошка, че то толкова дълго те няма. Кажи му, че го обичаш. Виж как се усмихва. Се радва да те види. И винаги ще се радва, когато и да решиш да се върнеш при него. Сега трябва да тръгваш. Ти обязателно ще се върнеш отново при него. Твоето вътрешно дете има нужда да внимание и ти обязателно ще му го дадеш. Просто сега трябва да тръгваш. Превърни това дете. Не се страхувай. То няма да бъде само. То знае, че има теб, а ти знаеш, че имаш него. И каквото и да се случи, вие заедно обязателно ще се справите. До скоро, дете. Издишай малко по-дълго. Точно така. И още веднъж поеми дълбоко въздух. Издишай малко по-дълго. Не мисли за нищо. Мълчи, леко премигвайки, леко раздвижвайки се. Сега си тук, в реалния свят, но винаги можеш да се върнеш в собствения си вътрешен свят.